с Яна Михайлова от 9-я клас и днес ще интервюирам Николай Димитров, който е двукратен шампион по Киокушин карате. И днес ще му задам няколко въпроса. Как би характеризирал спорта Киокушин? Киокушин е много труден спорт. Той е най-силовия от всички стилове. На състезания се играе фул контакт. Това е без протектори и без ръкавици. Колко време вече тренираш? Като малък съм тренирал Киокушин в първи и втори клас, но тогава докторите са ми открили гръбначно изкривяване, както и гръдно. Те са ми забранили всякакви удари в тялото и затова съм спрял тогава. Но на 15 години решавам пак да почна да тренирам и от тогава не съм спирал. За тези 3 години какво всъщност се промени в теб? Станах по-дисциплиниран, по-упорит човек и се научих, че без здрава работа няма големи успехи. Какво те мотивира да продължаваш да тренираш този спорт? Мотивираме най-много страстта към него, както и родителите ми, приятелите ми, учителите, както и моя сенсей треньор Боян Ангелов. Те винаги са до мен и ме подкрепят. Моят треньор е винаги до мен на състезания и в залата. Кой клас всъщност си достигнал? Стигнал съм лилав клан, 5 кил. След една седмица ме очаква изпит технически за зелен клан, 4 кил. Те вървят в нисходящ ред, като белия колан не се счита за кил. Те са общо 10 на брой цветните колани и след това започват дановете, черните колани. А в какви състезания всъщност си участвал? Участвал съм в световни, международни и европейски. Колко медала всъщност имаш спечелени и с кой най-много се гордееш? Общо имам 7 медала, от които от тях са 2 бронзови, 3 сребърни и 2 златни. Гордея се най-много с европейската си титла, както и с второто място при мъжете, още на 17 години. Гордея се изключително много и с световното си първенство, макар и да не се класирах на стълбичката. Бях положил изключително много труд, плотно тренировки 3 месеца дворазови и макар че имах много контузии и се разболявах, аз не се отказах и продължавах да тренирам здраво. Колко състезания си участвал? Участвал съм в над 10, които от тях са международни, европейски и световни. Разкажи ни няколко интересни неща от състезанията ти. На първото ми състезание в Ямбол, там спечелих първата си среща и втората беше финал. Там след започването на боя, съвсем в началото аз нанесох непозволен удар и момчето не можеше да продължи и реално ме дисквалифицираха. И оттам аз се бях надъхал много, мотивирал за следващото състезание и си казах, че стана първи и така и стана. Също така мога да добавя, че и на състезанието в Казахстан, световното първенство. Там излизаме от хотела вече, отиваме към залата. Аз осъзнавам, че съм забрал капките за нос. И аз без тях просто не мога да споема хубаво въздух и реших, че няма да мога да се двия как се трябва на татамито. И говорих с Шихана. Той е говорил с медицинската сестра на Русия и се разбрали да го намеря преди срещата и да си впръсна в носа. Оттам наближаваше вече срещата и почнах да го търся, обаче не го намирах и леко се притесних, че няма да мога да дишам както трябва на татамито. Обаче точно преди 2 минути може би го намерих и реално ми помогна много. Това беше интервюто ни с Николай Димитров. Дай сега сърцето, дай сърцето! Дай сърцето! Давай! Браво!